Това е проблема. Добре. Сега? Можеш да провериш? Да, сега тръгна. Готово. Супер. Така, значи. Готово. Мисля, че споделих. Само бихте ли потвърдили? Особено след като минах на пълен екран. Да, вижда се вашата презентация. Добре, супер. Значи не искам да губим никакво време. Вярвам, че хората, които присъстват в момента и ще видят тази презентация, вече са видяли кратката визитка на мен и Димитър. Заради това, кои сме ние е шум, важното е с какво ще ви бъдем на вас полезни. Вашето време е ценно, свободния пазар решава така. Към момента малко по-рано го видях, но сега ме се изгуби от погледа. 70 човека вече се появиха да гледат. Нали, това са 70 човека часа за един час. Свободен пазар решава, че това е доста скъпо. Така че искам максимално бързо да минаваме през слайдовете, за да може максимално много информация да ви дадем. Първата анкета, която искам да пуснем към хората, които са в момента зрители, е програмист, техническо лице ли сте? Можете ли да пишете код? С други думи, човек, който е технически project manager или QA и така нататък, хора, които не ги е страх от технологиите едно нещо, но имам предвид наистина хора, които могат да пишат код. Очаквам, че сега ще се пусне анкетата, аз лично не я виждам, заради това насляпо продължавам напред. За какво няма да говорим в тази презентация? Няма да говорим за цената на биткоин, няма да говорим за технически анализ, което означава, за опитваме да предвиждаме цената на биткоин ще върви нагоре или надолу или така нататък. Няма да говорим за инвестиции в биткоин. Това не е тематиката на сегашната тема. Биткоин е волатилен, ако бях купил на еди си каква цена, днес колко ще бъде богат и така нататък. Няма да говорим на тема фундамент на биткоин. Аджаба биткоин има ли фундамент зад него, балон ли и така нататък. Няма да говорим за ауткоин, с други думи за всякакви други криптовалути. Това е какво няма да говорим по време на тази презентация. Съответно въпроси, обвързани с тези теми в последствие, когато дойде време за Q&A, няма да ги коментираме. За какво тогава ще говорим тази презентация? Ще говорим за продукти и услуги, използващи биткоин, за хардуерни устройства, които също използват биткоин, за биткоин Software as a Service и главната тематика The Lightning Network, светкавичната мрежа на български език. Аз съм ги разделил на отделни слайдове, тъй като очаквах в отделен момент да се пускат тези анкети, но сега забелязвам вече в поп-апа, че всички анкети се пускат заедно. За жалост обаче аз пък сега не мога да видя резултатите, но окей, продължаваме напред. Цел на презентацията. Извинявам се, че те прекъсвам. Те вървят едновременно. Ако искаш, просто можеш да ми кажеш кога да спре анкетата и да видиш Нека да останат. резултатите, или може да се обсъдят просто резултатите на края на лекцията. По-нататък, когато ми е много важен един резултат, ще го поискам. Цел на презентацията. Каква е целта на минутките, които ще споделим заедно? Да мотивираме български софтуерни инженери и предприемачи да разработят биткоин продукти, изградени или върху биткоин блокчейна, или върху Lightning Network. Знаем, че биткоин сравнително, въпреки че вече на 15 години, нова технология, все още има доста хора в България, които го сравняват с OneCoin, с Ружа Игнатова, пирамиди, фараони и така нататък, но обикновено така е с всички нови технологии, тогава е и най-голямата възможност за нови играчи на пазара. Нали, в началото, кога се създаде Amazon, Google и така нататък, в зората на интернет. В момента имаме зора на един нов протокол, на една нова мрежа. Тук идва и следващата анкета, която е: имате ли Revolut или iCard, Venmo или Cash App? Искам много набързо да отделя 30 секунди, за да обясня защо се пуска тази анкета. Тази анкета се пуска, защото това са финтек компании, но разликата между Revolut, iCard и Venmo и Cash App, които са в две отделни групи, е, че Revolut оперират в Европейският съюз, на територията на Европа, докато Venmo и Cash App оперират в Америка. Може би и в други държави, не съм сигурен, със сигурност ги няма в Европа. И това е важно. Важно е, защото разликата е, че биткоин, тъй като не е юридическо лице, което да бъде регистрирано някъде в определена държава, това го прави наистина глобален. Дава възможността хората от цял свят да използват един и същи биткоин. Какво е биткоин? Кратко въведение искам да направя, за да сме всички на една и съща страница. Биткоин е протокол, което какво означава? Означава, че биткоин има едни правила,
както в шаха имаме правила, че всяка една от пешките може да се движи напред, едно квадратче, или две квадратче в началото, може да взема настрани, офицер се движи по диагонал, коня се движи геобразно и така нататък. Това е правила. А след което самия шах, дали го играем с бобчета, с дървени фигури, желязни, мраморни, няма никакво значение. Просто следваш ли правилата, ти играеш на играта шах. Също и при биткоин. Няма никакво значение на кой език е написан твоята имплементация. Важното е да се следват правилата. Другото нещо много важно да се уточни, важно за тази презентация и за това, което ще говорим след малко, е, че той е децентрализиран. Както говорихме преди малко на тема Revolut и Venmo, докато те са юридически лица, регистрирани в определени юрисдикции и имат правото да оперират на определени територии, примерно Revolut, има ли го в Южна Африка държавата? Най-вероятно не. Има ли го в Нова Зеландия? Не. Това е защото той е юридическо лице. Докато биткоин, тъй като е протокол, като интернета, той оперира навсякъде по цял свят. Важно обаче е да се знае, че биткоин е регулиран. Той не е пари в очите на закона. Регулиране, което означава, че не е нелегален и че е признат все пак за нещо, но не и пари. Биткоин е софтуер, защитен от свободата на словото. Тук има една интересна статия, която е за едно дело от 1996 година. Сега, за да пестим време, няма да я кликна, за да отворим, но който му е интересен, може да разгледа и прочете тази статия, където се говори за това, че софтуерът, писането на код, нали, програмен език, в това дело се говори за това, че програмният език, без значение кой е той, е като гръцки език, като френски език, като немски език. Това са езици, това е слово, това е начинът, по който ние се изразяваме. И след което, честно казвам, не знам, за това ще трябва да го отворя, за да съм сигурен какво имаше на този линк. Само за момент. Да, тук съм направил една демонстрация, по която искам да покажа, че това е на 7 ноември 2023 година, преди 4 месеца, съм написал някой може ли да плати инвойса. Пишем история, кафе в Ел Салвадор, платено от България. Идеята е следната, че този пост е пуснат, ако сложа тук мишката, не знам дали виждате поп-апа, но пише в 10 часа и 10 минути вечерта българско време. И малко по-долу Костадин Котевски пише, отново ако сложа мишката ето тук, ми изважда, че той е писал в 10 часа и 12 минути, че сме готови. Значи какво е станало? Този QR код е чисто и просто една информация. Нали? QR кода може да се разчете като текст. И в тази информация е записано, че иска да се направи едно плащане. Чака някой да го плати. Но това плащане не е само за мен, то всеки човек по целия свят може да го плати. И в случая този инвойс е създаден в Салвадор, държавата отвъд океана, под Съединените американски щати, беше платен от България с скоростта на светлината, с скоростта на интернета, бяха прехвърлени пари, стойност, за мен пари не е в очите на закона, стойност от единия край на света, другия край на света. Това е невъзможно да се направи с Revolut и така нататък, защото да, много хора бих казали с Revolut, аз също изпращам пари мигновено, но те са юридически лица, които са лимитирани къде могат да оперират. В случая нямаме никаква такава връзка между България и Салвадор. Това, което в случая обаче е, че биткоин, тъй като е глобален протокол, работи навсякъде. Какво е блокчейн? Много е важно. До сега отговорих на въпроса какво е биткоин, че е протокол, че е децентрализиран, че работи по различен начин от стандартите финансови институции, с които ние сме свикнали да мислим, когато мислим на тема пари. Говорихме, че е софтуер и показахме, демонстрирахме как той е глобален. Какво е блокчейн? Също е важно да се разбере. Когато напишем в интернет какво е блокчейн, излизат и такива едни подобни картинки, но аз предпочитам да го обясня много накратко последния начин. Че блокчейна, особено сега ми беше, често казвам, сравнително полезно да видя, нали, колко хора са на 100% технически лица и кои не, но оставаме за по-нататък да паузираме анкетата. Блокчейна, начинът по който най-просто може да се обясни, е като една екселска таблица, защото всеки, предполагам, около 74% са технически лица. Супер, добре. Значи, за другите 30% обяснявам по следния начин блокчейна, защото е много лесен начин да се разбере. Една екселска таблица. И когато имаме почти всеки е работил, или всеки най-вероятно е работил с екселски таблици, при екселски таблици какво имаме? Имаме колони, редове и шитове. Нали? Имаме колони A, B, C, D, E, имаме редове 1, 2, 3, 4, 5, 10, където пишем колона от рода на име, адрес, еди си какво и след което редове, за да попълваме данните и след което имаме шитове. Шитовете ни отделят отделните странички от тези данни. Та блокчейна, общо взето е все едно така отделни екселски шитове, които са навързани един с друг и всеки един блок представлява още един шит и още един шит и още един шит и така нататък.
Всеки шит обаче сочи до предния. Това е много важно. При блокчейна, нали, блокове, седно шитовете и чейн, верига, всеки един шит, всяка една страница е обвързана с предната, защото е свързана, линк има. Защото ако този линк бъде нарушен, то тогава се едно представяме една верига, която бива нарушена, се едно отрязана по средата. Какво се получава? Това вече не е една верига. Това са две отделни вериги с две отделни начало и край. Ако предният шит е подменен или изтрит, тази верига се чупи. И другото нещо, което е важно да се уточни за блокчейна, е, че той има предимства и заради това се използва в биткоин, но е бавна база данни. Това не е оптимизиран, не е най-правилният възможен начин за записване на данни, така че това нещо никога няма да замести MySQL, Postgre и така нататък. Сега ще предам топката към колегата Димитър, за да поговорим малко на тема какво е Lightning Network. Здравейте! Ще ви поговоря малко на тема Lightning Network и защо Lightning Network е мрежа, която трябва всеки един програмист да се информира как тя би била полезна за неговото приложение и дали не е добра идея да я интегрира. Защото тя предоставя възможност за бързи, на практика безплатни и сигурни транзакции върху биткоин. За пример ще дам, нали, Алис отива в бара и иска да си купи някакво питие. Отива и съответно трябва да го плати, но за да го плати с биткоин, тя трябва да направи транзакция и както повечето хора най-вероятно знаят, една транзакция в биткоин е горе-долу, т.е. всеки един блок бива добавен на всеки 10 минути. Съответно, тази транзакция най-рано би била одобрена след 10 минути. И в повечето случаи, заради начина по който работи блокчейна, трябва да минат поне 2 транзакции и поне 2 потвърждения, за да може транзакцията да се счита за валидна, което става доста нестабилно, тъй като повечето хора бих си поръчали и второ и трето питие и ако трябва да се чака за всяко едно плащане по толкова време, първо ще излезе много скъпо заради високите такси и просто е неефективно. И с увеличаването на адопцията на биткоин ще става все по-трудно да се транзактва за ежедневни разплащания с биткоин блокчейна. Искам само да вметна нещо, че дизайнът на биткоин е интелигентно създаден да бъде такъв, с тези слаби страни на него, че не можеш да правиш бързи транзакции, ами трябва да се чака 10 или повече минути, идват други предимства, които са обвързани с децентрализацията, която е незаместима и много важна част от биткоин протокола и биткоин мрежата. Да. И на следващия слайд съм сложил едно камионче с биткоин. Тук, нали, искам да уточня много важно нещо, тъй като има много различни начини, по които може да се скелва един блокчейн и нали, има офчейн варианти, има блокчейни, които са като сайдчейнове на основния блокчейн и всеки си има различни предимства и недостатъци, но основното нещо, което, нали, искам да уточня тук е, че Lightning Network е обезпечен, всяка една транзакция на Lightning Network е обезпечена с реален биткоин и на практика е доста добър вариант, тъй като в повечето случаи, когато имаме Layer 2 solution върху други блокчейни, имаме някаква репрезентация на дадения асет, в случая биткоин, като имаш обещание, че ти в даден момент ще можеш да си получиш същото количество върху биткоин мрежата, но дали това наистина ще е така, не е много сигурно. Доколкото Lightning Network работи с криптографски доказателства, чрез които е гарантирано, че ти работиш с реален биткоин.
И нека сега разгледаме как на практика това се случва в Lightning Network протокола. Lightning Network протокола е съставен от Lightning Network нодове и те са основните участници в мрежата. Като всеки един нод има възможност да изпраща транзакции на други нодове и това бива възможно благодарение на Payment Channel-ите. Payment Channel бива отворен от човека, който има намерение да направи плащане към човека, който ще получи плащане. И в този момент Алис, ако иска да изпрати пари на Боб, тя отваря Payment Channel. След като този Payment Channel е отворен, Алис вече може да изпраща транзакции на Боб. Като една такава Lightning Network транзакция представлява подписана транзакция върху биткоин блокчейна. Той е предназначена за биткоин блокчейна, която по всяко едно време получателя на транзакцията може да изпрати към блокчейна и да отключи сатошитата, нали, биткоина, който е изпратен на тази транзакция. Но тя е изпратена по мрежата, защото най-вероятно до края на вечерта, ако вземем примера с бара, Алис ще иска да си поръча втора, трета напитка и когато накрая тя иска да оправи цялата сметка, нали, в края на вечерта, Боб взима последното състояние, последната транзакция на тяхния Lightning Network Payment Channel и го събмитва към биткоин мрежата. Да, само искам да допълня, че нали, с други думи, разликата между биткоин блокчейна и Lightning Network е, че докато биткоин блокчейна там се купаят биткоини, имаш добавяне всеки 10 минути на нов блок и така нататък, върху Lightning Network това, което се случва е, че се разпращат по интернет, от сървър до сървър, от ноут до ноут, едни криптографски доказателства, където те са подписи, където аз току-що заплатих за еди си каква сума и другия получава моя подпис, че аз съм се съгласил, че аз съм платил, че аз съм му изпратил и съответно все едно съм прехвърлил, нали, собствеността върху другия човек и той има криптографското доказателство. И когато ги бродкастим, това означава, че вече върху биткоин мрежата можем, нали, да сетълнем дълга, нали, промяната в кой на кого, колко дължи, колко притежава и така нататък. Точно така. И тук идва, нали, следната дилема, че докато е отворен този Lightning Network Payment Channel, може да се изпращат множество такива транзакции, като винаги последната транзакция е валидната транзакция. И на следващия слайд може да се види как тази транзакция бива събмитната към блокчейн, към блокчейна и на практика тогава Lightning Network Channel бива затворен и актуалното количество на Алис и Боб се изпраща по биткоин адресите им. И тук идва първия проблем, който Lightning Network трябва да реши. Така, всъщност, това е следващия слайд. Тук това, което искам също да кажа е, че ако искаме да изпратиме пари на Боб, трябва да отворим Lightning Network Channel, но ако трябва да пратиме пари и на Карл, ще е непрактично, ако трябва за всеки човек, който искаме да изпратим пари, да отваряме нов Payment Channel. И затова Lightning Network е едно от основните му предимства, е точно това, че позволява да използваш нодовете на други хора, които не познаваш, които им нямаш доверие и чрез криптография да изпращаш транзакции до хора, с които нямаш нали, Payment Channel отворен. Като начинът, по който работи е, че чак когато Карл си получи парите, както е в случая на слайда, чак тогава Боб си получава неговите пари и по този начин на практика може да има безброй много участници, които да бъдат част от една payment транзакция и въпреки това да бъде сигурно,
нали, да има, т.е. има криптографски доказателства, чрез които всеки един от участниците в самото прехвърляне на транзакцията трябва да удостовери, за да може да получи своята част от своята част, тъй като Lightning Network каналите имат нали, две основни, как да кажа, т.е. Алис има собствен баланс и Боб има негов баланс. И когато Алис прати пари на Боб, реално тя намаля нейния баланс и увеличава баланса на Боб. И по този начин, после Боб, като прати пари на Карл, по същия начин той намаля своя баланс и увеличава баланса на Карл. И съответно, при изпращане на пари от Алис към Карл, реално Боб, за да може да отключи неговия баланс между Алис и Боб, той първо трябва да докаже, че неговия баланс към Карл е намалял. Т.е. той е направил това плащане. Да, значи, цялата мрежа не знам дали успях да обясна достатъчно добре, но мрежата на Lightning Network е сравнително, как да кажа, комплексна и отнема известно време да се схване. Най-вероятно, тъй като отново се 70 към 30 на 100% технически лица и не чак толкова технически, най-вероятно 30% от хората им било доста трудно да последват всичко, което каза. Заради това предлагам да не задълбаваме твърде много, да се опитваме на 100% да обясним и само с няколко думи за всеки един слайд, нали, защото гледаме времето как напредва. Добре. Дай следващия слайд. Така, на техническо ниво Payment Channel е multi-signature адрес между две страни, като за да може да се отключат средства от този адрес и да се направи транзакция, трябва да бъде подписана и от двата ключа на двете страни. И когато се отвори Payment Channel от Алис към Боб, тя депозира в случая 100 000 сатошита с така наречената фъндинг транзакция, която отваря Lightning Network Channel. И тук идва проблема, че ако Боб изчезне, Алис не може да си получи нейните 100 000 сатошита, тъй като това е multi-signature адрес. И затова реално, когато се отваря Lightning Channel, Боб е задължен да направи commitment транзакция, която да върне тези сатошита на Алис при положение, че той изчезне. След като отворен Payment Channel, тя генерира commitment транзакция и я изпраща на Боб. Това нещо се случва многократно и в даден момент нали, може да се натрупват много транзакции, които са като след като Алис изпраща множество транзакции, Боб изпраща транзакции, споменах, че последната транзакция е транзакцията, която е с актуално съдържание, с актуалното състояние на Payment Channel. И всички транзакции назад са невалидни, но реално те са подписани криптографски и са валидни от гледна точка на биткоин блокчейна, което нали, създава риск за измама. И ако приемем тази биткоин транзакция като чек в реалния свят, където даден човек бива авторизиран да изтегли от дадена сметка пари, по същия начин и тази подписана биткоин транзакция би могла да изтегли пари от даден адрес. И за съжаление няма лесен начин, по който да сме сигурни, че отсрещната страна няма да я събмитне към блокчейна. И тук
обяснявам точно това за чековете, че реално няма как да бъде доказано това нещо, дали другата страна е унищожила транзакцията с старото състояние. И тук идва така наречения Revocation Secret, който позволява, ако някой от двете страни се опита да събмитне транзакция с невалидно състояние, другия да изпрати към блокчейна така наречената Justice транзакция, която наказва този, който се опитва да измами и му взима целият баланс по адреса. Отново просто защото наблюдавам времето и знам, че искахме 1 час да ни е цялата презентация, но максимум 50 минути трябва да направим. Си мисля, в момента нали, показваме точно как работи Lightning Network и по какъв начин е изградена сигурността в нея и общо взето цялата комуникация. След малко ще говори за Watchtower и така нататък. Но имам чувство, че за да може да покажем примерите, нали, аджеба това нещо как се използва. То е сложно, ясно. Нали, както цялата банкова система, ако човек тръгне да разглежда в детайли, нали, толкова сложно ще бъде, нали, че трябва да учи едно висше образование да изкара, само за да разбере точно как работи банкирането. Но предлагам просто да прескочим по-набързо през супер техническите слайдове, просто защото няма да ни остане време за примерите. Добре, дай напред. Кажи, ако иска да се задържа точно няколко. Тук говоря точно за тази Justice транзакция, където дай на следващия слайд. За всяко ново състояние, за всяки нов payment, който е направен, той получава Justice Secret, с който може, ако Алис събмитне грешно състояние, да я накаже и да вземе нали, сатошицата. Напред може да видим това, че когато имаш отворен аут, ти трябва да си постоянно онлайн, за да може да следиш точно за такива невалидни състояния и дали някой се опитва да те измами. За да може ти да на време да успееш да пуснеш тази Justice транзакция, но за съжаление това не винаги е възможно и тук има third party софтуери, които помагат за това нещо, да следят вместо тебе дали някой не се опитва да мами. Като нали, тук много важно нещо, едно от основните функционалности е таймлоковете. Това са механизми, чрез които в случая този Revocation Secret се дава от Алис на Боб, но тъй като Алис реално го дава, ако тя реши да измами, може да събмитне към блокчейна невалидна транзакция, след което с този revocation key нали, реално тя да се изпълни самата Justice транзакция и да подмени адреса, на който да бъде получена сумата. И тук идва нали, този момент, в който има заключване за 24 часа или съответно зависимост от ситуацията, така че Алис това да не може да го направи и Боб да има възможност да я изпревари. Така, сега, след като разгледахме горе-долу как работи на ниво протокол Lightning Network, нека да разгледаме на приложено ниво как ние може да го ползваме и как да го интегрираме в нашите приложения. И действително това нещо е доста лесно. Вдигнете ръка, ако до сега презентация за Lightning Network изглеждаше ето така за вас, как на шегата го казвам, но просто значи влизаме доста технически детайли, което смятам, че хората трябва да са малко или много подготвени, за да могат да си го представят. Но общо взето, нали, само за момент, общо взето, нали, ето такъв Lightning Network invoice, нали, може да бъде разгледан на малко по-human readable вид, ето така. Така, това, което тук сме споделили, точно е Lightning Network Invoice, който мрежата, единственото нещо, което разбира, е Lightning Network Invoice, който, ако дадем на следващия слайд, работи на следния принцип. Бармана, след като приключва сметката, създава такъв инвойс, който вкарва сума примерно 10 лева, дава я на Алис, Алис я плаща и транзакцията се осъществява. Тоест,
получателя на средствата генерира инвойс, който изпращача плаща. Може да видим напред. Да, Не знам, няма следващата слайд. Трябваше ли да има следващата слайд? Не, това е, да. Окей, до момента... Добре, значи, до сега обяснихме на техническо ниво по какъв начин работи Lightning Network и по какъв начин се разменят, прехвърлят тези криптографски доказателства, които са сравнително малко байти информация. Заради това става толкова бързо транзакциите върху Lightning Network, за разлика от върху блокчейна на биткоин. Не, че там са големи транзакциите, но просто по-дизайн така направен блокчейна, че на всеки 10 минути да бъдат. Това, което искаме много набързо да ви покажем е няколко малки и след което няколко по-големи проекти, изградени и възможни благодарение на Lightning Network. Първото нещо, което искаме да започнем е ChainDuel. Като ChainDuel, подготвил съм тук, но тази презентация ще бъде споделена с вас, така че имате достъп до тези линкове. Това е твитърът на ChainDuel. Това е просто един екип от хора, които са създали една игричка. Игричката е змията и разликата е, че има малък биткоин спин към нея. Тук има публично репо, това е фронтенда на ChainDuel, който живее на вашия сървър. Аз в момента съм си го пуснал на моя localhost. Отварям го, само секунда, виждате го това, нали? Да, и в момента до сега си играх тук с един джойстик да мога да го подкарам. И ето сега, когато натискам надолу и местия менюто и така нататък, така че това е, нали, на живо демо. Натискам на старт нова игра, свързвам се с сървъра и сървъра ми генерира тези два QR кода. Били платил втория QR код, този, който е вдясно. Пробвай да вижда дали ще го засече телефона. Аз вземам моят телефон и отварям моят биткоин портфел. Натискам на бутона Send, че искам да се пратя биткоин и чрез камерата сканирах долу в ляво QR кода. QR кода ми излиза сега на екрана, че трябва да заплатя, ще го хвана ли камерата не ще го хваща заради blur филтъра, но че трябва да заплатя 10 000 сатошита. Всеки един биткоин се дели на 100 милиона сатошита, както един лев се дели на 100 стотинки, 1 евро на 100 цента. Така един биткоин се дели на 100 милиона сатошита, съответно 10 000 сатошита, въпреки че един биткоин в момента струва около 70 000 лева, а 10 000 сатошита са 7 лева. В ад имам възможността, когато изпращам транзакция, да добавя някакъв коментар към транзакцията. Сега, примерно, това, което очаква играта е да добавя примерно име на играч 1. И сега ще напиша Пламен в играч 1 и ще изпратя нужните парички по биткоин мрежата и долу в ляво се промени на Пламен. Тъй като ни предупредих колегата, нали, ти не си добавил. Да, не си добавил коментар и той се остана Player 2, нали, демонстрирахме сменението на име, как работи. И сега какво е станало? На техния сървър, на създателите на ChainDuel получени са в момента 20 000 сатошта или 0,00000, колкото там нули идват, 2 биткоина. Тук са описани правилата на играта, няма значение, натискам A бутона на моят джойстик и след което натискам A отново, за да започне играта. Веднъж като започне играта, двете змии започват да вървят към ябълката и сега тук идеята е, че единият от двамата трябва да се откаже, иначе до безкрай ще се въртим в един такъв луп. Тъй като в момента само аз, нали, реално имам достъп до джойстика, черната змия взе другата ябълка, след това взе следващата, а сега ще взема горната, така, и след което ще взема ето тази долу. Хоп, само за мен, че обърках, така, взех, сега трябва да взема тази вдясно, holy shit, окей. Така, и виждаме горе, най-горе current distribution пише, там е кой колко сатошта има оставени негови, тъй като и двамата сме депозирали, по 20 000. Така, и взех и това и сега отивам да изями последното най-вероятно, сега ще видим, не, ще има още едно. Хоп, обърках. Така, вземам тази, има още една, ето тук горе. Добре, изядах се една друга. Така, вземам тази ябълка и вземам ето тази ябълка и остана една последна ябълка, предполагам. И играта... Не!
Още една. Зависимо от това колко ти е дълга змията, играта е така направена, че повече по-бързо да привърша играта, ако постоянно не се блъскаш някъде. Така, Пламен победи. Значи сега, в момента това, което ще стане, е, че когато приключи играта казва един е победил. Играта е написана така, че от заложените сатошта, нали, където в момента играем играч срещу играч, няма компютър, двамата слагаме залог и победителя взема всичко. 2% обаче от залозите отиват за хоста, 2% отиват за девелопера и 1% за дизайнера. Съответно, от 20 000 сатошта, нали, 2 по 10 000, остава 19 000, които бъдат клеймнати. Натискам отново A бутона и сега ще се появи един QR код. Този QR код в момента всеки един от вас, който гледа на живо тази презентация, може да сканира и да ми открадне сатошта, обаче аз съм най-бърз. Сканирам QR кода, излиза ми Change Your Price, натискам OK, пише ми около 14 лева, естествено е малко по-малко, защото нали, задържат 5% и сега ми излиза един зелен екран, че транзакцията е минала. Нали, за жалост, заради blur ефекта няма как да видите, но идеално, но разбрахте как работи. Минавам през този пример, просто като да покажа как в случая си е направен софтуер. Нали? Това е софтуер. Това е просто една видеоигра, в която имаме някакви нали, графики, които са използвани, за да може нали, да има визуализация играта и след което всичко останало е, нали, имаме фреймове, имаме следващ фрейм какво да се направи, в зависимост от това на къде се движи змията, в зависимост от това къде е ябълката и така нататък. Всеки програмист може да си представи, най-вероятно вече е програмирал поне една змия през живота си. Но спина, нали, различното нещо тук е, че имаме двете страни да трябва да заложат пари. И забележете, представете си, тази игра е дистанционна мултиплеер, а не двама човека с два джойстика един от друг. По този начин буквално може да се направи онлайн турнир, където се гарантира, нали, че двамата хора залагат, двамата хора сериозно ще играят съответно, защото си имат билото 7 лева на масата и съответно нали, създателят на този софтуер има възможността да печели от труда си. Връщаме се към презентацията и продължаваме към следващият слайд, който много набързо да ни обясни какво е лют. Така, както коментирахме, единствен начин, по който се изпрати Lightning Network транзакция е чрез генерирането на инвойс. За съжаление, такива интеграции в различни софтуери, както в играта, така и на някакви други места, не винаги позволяват генерирането на инвойс и за да може нали, автоматични системи и софтуери да изпращат помежду си транзакции, трябва да има някакъв начин това да се случва. И LNURL-то представлява точно това. Това е протокол, протокол за комуникация, който позволява точно различни приложения, интегрирали Lightning Network, да комуникират помежду си и да се разбират как могат да изпращат транзакции помежду си. С други думи, в момента това, което ние направихме е, че имахме два отделни инвойса, които са за точно определена сума. Аз чакам да ми се платят 10 000 сатошта. Един в левия ъгъл, един в десния ъгъл. Два отделни, два различни, за да може да се засича по-отделно кой кога е платен. Но, освен това, представете си както е имейла, понякога искаш да изпратиш, просто трябва адреса на някой, за да може да му изпратиш имейл. Люта, Lightning Network URL е общо взето все едно твоят имейл адрес, на който всеки има възможността да ти изпраща сатошта. Да. И тук горе-долу ще видим как това се случва, нали, чисто технически. След като се сканира QR кода, това е хеширан endpoint, на който, ако видим, може да има допълнителна информация, която може да се свали. Напред може да видим в слайдовете. След като Lightning Wallet издърпа тази информация, той вече знае как да се комуникира с този сервис и какви възможности от Lightning Network протокола поддържа този сервис. Така, ето за пример, нали, направих една Snake кричка, която да ви покаже какво точно трябва, за да може това нещо да се интегрира в играта Змия. Нали, както казах, LNUT протоколът, той съставлява 20 различни документа, като всеки един от документите разширява функционалността на Lightning Network протокола и в случая за целта на играта на нас ще ни трябва LUT номер 6 и LUT номер 16. Pay Request и Pay a Static Internet Identifiers. Да, тук сме приготвили малко демо на играта.
преди малко видяхме ChainDuo, която е създадена от едни португалци, а в случая показваме нали, демо версия, нещо скълпено много набързо, специално за тази презентация, което е нали, пример за подобен софтуер, пак Snake игричката, която чака да се депозира в момента 50 сатошита. И след като се депозират 50 сатошита, това, което се случва е, че потребителят бива приканен да си вкара Lightning Network адрес, на който той да получи печалбата. Тук змията на всяка изядена ябълка в реално време стримва сатошитата, както виждате на екрана, се изпращат нали, множество транзакции по 10 сатошита. Нали? Т.е. позволява множество транзакции, тъй като те са бързи и ефтини. Така, продължаваме напред. Какво ни трябва, за да може това да го направим? Трябва ни Lightning Network Node, трябва ни Bitcoin Node. Няма да влизаме в подробности това как се инсталира и така нататък, защото Lightning Network е протокол и той има много имплементации. Това, което нали, бих казал, ако върнеш на предишния слайд, е, че Umbrel софтуера позволява лесно човек да инсталира Lightning Network Node, буквално с 2 клика и да експериментира с него. LNBits е софтуерно портмоне, което е като рапър върху Lightning Network Node, където може да се пишат плагини и има функционалности, които могат да се ползват на готово и в частност разширенията с LN URL протокола, вместо да ги пишеме на ръка. Това, което нали, се случва в началото, нали, е ние да изпратиме заявка, с която да генерираме инвойс за 300 сатошита. Нали, в случая е за 50, но тук за примера съм дал 300, като резултата нали, е така наречения payment request, което на практика е нашия инвойс. На следващия слайд, след като периодично ни проверяваме нали, дали е платена сметката, след като е платена, ние приканваме потребителя да си вкара неговия адрес. Но този адрес, нали, ние какво да го правим? Ние искаме инвойс. И затова нали, тук идва LUT номер 6, който е Payment Request, Pay Request. След като имаме неговия адрес, дай на следващия слайд, може да видим и се обръщаме към нашия сървър, който имплементира LN URL протокола и той, комуникирайки си с софтуерното портмоне на получателя, той взима необходимата информация, която ни трябва на нас, за да може да му изпратим пари. След което, за всяка една изядена ябълка, ние изпращаме молба към нали, т.е. ние изпращаме заявка към нашия сървър, който от своя страна с нужната информация, която ние имаме вече за получателя, той от своя страна изпраща заявка към софтуера на получателя, където той моли софтуера на получателя да генерира инвойс за конкретна сума. Този инвойс не се изпраща на нас и ние реално плащаме този инвойс. Тук нали, искам да метна също, че може, освен по този начин, както в предишния пример на Пламен, вместо ние да изпращаме сатошита на конкретен фиксиран адрес, да направим QR код, с който да бъдат изтеглени, но за него ще видим след малко с Bitcoin ATM примера, който е аналогичен. Тук може да видите source кода на играта, като цяло не е нищо особено, но все пак да се ориентирате колко малко реално трябва, за да може да се интегрира Lightning Network. Добре, значи това буквално го прескачам и отиваме много бързо към Bitcoin ATM, за да дадем пример за връзка между физическият свят и дигиталните разплащания чрез Bitcoin Lightning Network. Да, за това
да се постигне, се ползва LUT номер 3, което е Withdraw Request. Тук е обратната операция. Реално ние генерираме QR код, с който позволяваме на потребителя да си поиска определен брой сатошита. Как става това? Това става, тук има демо. Аз ще покажа видеото, докато ти обясняваш, да? Да. Тук в общи линии потребителя вкарва определен брой стотинки, които нали, самата машинка брои, изчислява колко стотинки е вкарал, каква сума пари е вкарал, след което генерира QR код. Този QR код съдържа криптирана информация за това къде е сървъра, към който трябва да се обърне Lightning Network wallet на потребителя и така наречените криптографско доказателство, което на практика удостоверява това, че нали, заявката е автентична и че този wallet има право да издърпа конкретното количество пари. Да. Hashed Based Message Authentication Code. Това е криптографското доказателство, което се ползва. Така, в общи линии пак имаме QR код, пак имаме LN URL, просто този път на този endpoint информацията, която получаваме различна. Тук имаме withdraw request, като нали, има оказано минимално и максимално количество, което може да бъде withdrawnато и callback-а, на който реално погледнато да изпратиме инвойса, защото ние трябва нашия софтуерен wallet генерира инвойс, който да изпратиме на сървъра на Bitcoin ATM-а, за да може той да ни изпрати на нас сатошицата. И тук има source код, линкове до source кода на самата машинка и на сървърната част. Така, значи, само може ли потвърждение дали имаме още 5 минутки, защото имаме още няколко слайда, през които би искал да мина много набързо? Разбира се, няма нужда да бързо да разказвате. Добре, супер. Значи, в ето този слайд, това, което съм подготвил, което хората, които са любопитни, могат да разгледат, е Lightning Network BearTaps, което е възможността хората да си създадат в къщи BearTap. Какво означава BearTap? Имаш ето тези, не знам дали сте ги виждали така сърчката, която нали, ти си пипира, и това, което имаме Lightning Network, Raspberry Pi и така нататък. Имаме нужния хардуер, който и нужния софтуер, който да приеме плащането, един switch механичен да се включи, който е time-based за определено време и така нататък. В един от предните слайдове, които пропуснахме по-рано за Benark, той обяснява точно това как работи връзката между Raspberry Pi и една много малка платчица компютър и съответно да може общо взето всякакви възможни механични свичове да задействаме с биткоин за определено време или просто веднъж. Така. Играете ли видеоигри? Има анкета, не случайно, защото това, което искам да ви запозная много набързо е компанията Thunder. Thunder.games, домейна отново тези всички сайтове, не е нужда да ги помните, да ги скриншотите или нещо такова, презентация ще бъде предоставена. Тази компания разработва собствени... Относно играете ли видеоигри, има отговор 29% да, 59% вече не, но преди да. И 12% съм никога не съм играл видеоигри. Окей, добре. Създават малки инди игри, които хората, докато играят, имат възможността да печелят биткоин. По какъв начин това нещо е икономически издържано, за да може някой да си свали безплатна игра, да играе играта и да му се плаща? Идеята е ad revenue sharing. С други думи, имаш рекламодатели, които са готови да платят примерно 1 цент за всяка една рекламка, която излезе на потребителя, и от този 1 цент, половин цент отиват за потребителите и половин цент остава за самата компания, която разработва игрите. Друго нещо, което искам да ви покажа е ZBD. Ако отворим сайта на ZBD, има два сайта, едното е буквално zbd.gg и другото е ZBD, малко по-различно написано,
.io. Те също имат техни игри, които може да играете, обаче освен това те имат екстеншени. Екстеншените са интересната част, която искам да ви запозная. Едното нещо е Discord bot. Този Discord bot дава възможността до команди, редица други, не само тези, но тези са вашите, Send, Tip, Rain. Благодарение на тях имаме възможността вътре в Discord апликацията, който ни е ползвал, това е едно Slack или Skype, предполагам, не знам, IRC от едно време, дава възможността да разплащаме сатошата до други потребители. По този начин, ако се води някаква дискусия или някой сподели полезна информация, останалите потребители имат възможността да му изпратят, отново, използвам думата пари, защото биткоин за мен е пари, но в очите на закона не. Да изпратят пари на някой друг, за да му се благодарят, докато отново просто натъртвам, че в глобална обстановка, където нали, имаме юрисдикции, имаме различни държави и така нататък, сегашната финансова система с нейната мрежа, с нейните релси, с нейните релси е невъзможно да се изгради такова нещо. Нещо обаче по-интересно. Има плагини, които могат да се създадат, които са примерно за Twitch, който е стримвал видеоигри или гледа стример и знае за какво стана въпрос. И още по-важното, има Browser Extension, който е Wallet, но има Developer Platform, където хората могат да интегрират ZBT разплащанията в тяхната игра, платформа или каквато и да била друга апликация. И това, което съм подготвил сега е ето този клип, само за момент всъщност, с който селектирам така. Това, което искам да покажа много набързо е, това, което виждаме тук е един човек, който играе на играта Counter-Strike, която е игра, в която се стреля там с оръжие и така нататък, но какво е интересното, че когато убиеш противник, се появяват едни биткоин иконки. И тези биткоин иконки са реални сатошта, реални частици от биткоин, които ти получаваш. Отново, нали, къде е тук цялата монетарна, икономическа логика, нали, това нещо, защо някой прави така нататък. Има хора, които искат да играят игри. Хората, които не искат да играят игри, никой не са играят игри и така нататък. Добре, това няма значение. Същественото е следното. Ние, като хора, които създаваме продукти и услуги, имаме възможността да предложим на тези хора продукти и услуги. Нали, за да пишеш игри, да програмираш, не е нужно ти самия да си геймър, да отделяш време, да играеш игри и така нататък. В случая ZBT, това, което дават възможността е за различните сървъри по различен начин да се монетизират, да не разчитат само на спонсори и така нататък. И съответно, колкото повече хора играят в този сървър, толкова повече трафик имат, съответно, те имат възможността да раздават повече награди. Продължавам нататък с IBEX. Значи, от тук нататък вече давам примери за по-големи компании, които вече до сега минахме през някакви направени вкъщи нали, в гаража проектчета, които просто като покажем като proof of concept за най-различни идеи, които всеки един от вас би могъл да реализира. Но знам, че има някои хора, които ще кажат, ако му покажем твърде голям проект, той ще каже, аз това нещо не мога да го реализирам, нямам ресурсите или нямам всичките нужни умения и така нататък. Пък други хора, които кажат, аз съм предприемач, аз дали тук няма да правя някакви малки игрички или пък плагини за игри. За тези хора сме приготвили последните 3 слайда, 2 слайда всъщност, в които да покажем други примери за по-мащабни и по-важни компании. Едната от тях е IBEX. Те имат два сайта, които искам да ви запозная с тях. Единият е Powered by IBEX, Connect Bitcoin Lightning Network Today. Каква е идеята на тази компания? Тя изгражда цялата Lightning Network инфраструктура. Всички тези технически детайли, през които минахме до момента, отваряне на канали, затваряне на канали, блокчейн транзакции, има Watchtower, има този да не измами, не измами. Те се занимават с това. Единствено, примерно, някой от вас, който е JavaScript developer, пише на React, пише backend с Node.js, full stack, имат възможността, използвайки на IBEX инфраструктурата, без да знае нищо за биткоин, да интегрира биткоин разплащанията. Другото нещо, което искам да ви покажа е IBEX Pay. IBEX Pay пък те се концентрират върху това в различните държави да могат бизнесите да приемат биткоин разплащания, без обаче те да приемат реалния биткоин до тях, което какво означава? Човек, който има биткоин, желая да заплати с биткоин, заплаща с биткоин, но те се занимават с обръщането на биткоин в щатски долари, в български левове, в евро и така нататък. Отново, това го давам като пример за бизнеси, които, тъй като в момента се според мен в зората на биткоин, първо той ще се развива и адоптва от хората като разплащателна мрежа, хората все още имат възможността да са един от тези лидери, тъй като знаем в самото начало, когато днес примерно Amazon е лидер или Alphabet, Google са лидери, в началото имало конкуренти, но просто един от тях е оцелял. И последният пример, който искам да покажа е компанията Strike. Strike компанията се занимава с нещо друго. Те се занимават с задгранични преводи.
Аз лично съм живял в Англия 5 години и съм изпращал редица години подред пари до България. В началото, преди да се образувам, изпращах директно по стандартите банкови транзакции от моята Lloyds банка в Англия, изпращах примерно до банка Хикс в България и когато правих тези преводи, бях жестоко цакан в преводите. Въпреки че тогава и Обединеното кралство и България бяха в Европейския съюз. А само се представете си колко по-зле са таксите от примерно Съединените американски щати до Аржентина или пък до Виетнам или пък до Кения или пък до Ivory Coast, виждаме в Африка и така нататък. Колкото по-затънтена държава, за която си нямате представа как се казва или къде се намира, нали, ако покажа на карта, която е държава в Африка, колкото по-е затънтена, толкова по-зверски са цената на remittance payments, което означава от друга държава да изпратиш пари обратно в дома. Много хора, примерно от Мексико, емигрират в Америка, българи отиват в Германия или в Испания или в Обединеното кралство или пък в Канада и така нататък и изпращат пари. Благодарение на Bitcoin Lightning мрежата се отворя един нов начин за прехвърляне на стойност зад граници, използвайки глобалната биткоин мрежа. Начинът, по който работи е, че ако аз искам да изпратя пари, примерно от България до Америка, мигновенно, реалността е, че днес не мога да го направя. С Revolut не мога да го направя, с която и да е българска банка не мога да го направя, защото просто не работят така банковите преводи. Особено зад граничните, отнемат по-дълго време. Но Lightning Network, разплащането, това, което по-рано обяснявахме, са мигновени с скоростта на светлината, защото там има един криптографски доказателства, които се споделят, които се дават. Те са малка памет и с скоростта на интернет пресичат океаните. Така, начинът, по който работи е, че ако аз в България искам да изпратя пари в Съединените американски щати, давам парите, те закупуват биткоин, качват го на Lightning Network, прехвърлят го през Lightning Network до Америка и там той се продава обратно за долари. Съответно, има ли такса? Естествено да. Както такса за самата компания, така и такса за цялото превалутиране. Лев къмто биткоин, биткоин къмто долари. В зависимост от това колко е ликвидността, тези таксички стават все по-малки, а биткоин е ужасно ликвиден пазар. Съответно, благодарение на Strike, буквално в момента се революционира remittance payments, разграничните плащания, нещо в което доста дълги години подред имаха монопол компании като MoneyGram, Western Union и така нататък. Не знам дали се изпращали с тях такси. Особено преди 10-15 години бяха ужасни таксите. Буквално 50 евро да прехвърлиш, таксите бяха 20 евро. Последното нещо, което искам аз лично да завърша, след което ще прехвърля думата към Димитър, ако иска да каже последни няколко финални думи. Така как да се свържете с нас, конкретно с мен. Наживо може да се срещате с мен в Bitcoin бар в София. Ако напишете в Google Maps Bitcoin бар, веднага ще ви излезе. В Facebook нашата криптореволюция Facebook група, в YouTube канала Пламен Андонов и в LinkedIn Пламен Андонов. Но когато кажа свържете се с мен, по-скоро имам преди да виждате моето присъствие, да виждате аз какво пиша или публично някъде нещо, ако иска някой да ме попита. Лични съобщения аз не приемам, защото просто нямам време да си пиша на лично. Отделил съм време да направя тази заедно с Димитър тази презентация, защото е важно за мен колкото се може повече хора да бъдат мотивирани, да си отворят очите към биткоин, към възможностите за финансови разплащания, защото аз наистина смятам, че има много стойност, която да се заде чрез биткоин, съответно и много пари, които да се изкарат чрез биткоин, защото създавайки стойност за другите, ние биваме заплатени за което. Та съответно не приемам лични съобщения, не си търся работа, не се интересувам от работодатели, чисто и просто искам да ви стимулирам, нали, както имахме един слайд по-рано, каква е целта на тази презентация, предприемачи и програмисти да си малко да им нали, привлечем вниманието към биткоин светкавичната мрежа, защото има много неща, които може би вие може да изградите и от които да вадите пари. Примерно ChatGPT, ако вие ползвате или друг подобен Large Language Model, имате възможността примерно да създадете, вместо да се плаща $20 на месец, защо не да плащам 5 стотинки на въпрос. Като вие сте връзката между мен и ChatGPT, аз запиша въпроса, плащам едно QR кодче 5 стотинки и след което въпросът ми се изпраща към ChatGPT и върненият отговор се връща към мен. Прехвърлям топката към Димитър и това беше от мен. Благодаря. Ами да, в общи линии това, което нали, ми се щеше да допълня като възможности е, че тепърва нали, до момента заради финансовите система и начина по който нали, работят плащанията нали, като цяло, самите модели, по които приложенията работят и начина по който се случват нещата са доста мудни, доста устаряли, доколкото сега
благодарение на Lightning Network и подобни технологии, това позволява съвсем различни видове модели за това как да се разработват приложения, как да бъде, нали, конструирана цялата финансова част нали, на софтуерните приложения. Нали? Тоест, защо да плащаш месечен subscription, като можеш да плащаш на секунда или примерно на минута. Има примерно подкаст платформа и съответно потребителя плаща за всяка една секунда, която е слушал. В момента, в който на петата минута осъзнае, че това не му харесва, той затваря подкаста и спира да плаща. Или т.е. превенция на спама. Когато някой иска да публикува някъде нещо, той трябва да има някакъв начин той да бъде наказан в случай, че нали, в случай, че е бот или някакъв вид т.е. как да кажа, злонамерна активност има и т.е. такива микроплащания като цяло са доста, според мен, могат да имат много приложения и както интернет преди 15-20 години тепърва е навлизал и нали, сега според мен Lightning Network ще бъде нещо подобно с него и според мен трябва да му обърнем внимание. И да, в общи линии това мога да кажа. Тогава сега можете да преминете към въпросите. Има един въпрос в секцията Q&A, както и няколко в чата. Добре. От Николай пита: моите наблюдения, че много малко хора предпочитат да се разделят с биткоина си и не плащат чрез тях. Чуда се, дали има вариант услуга, която приема фиатни плащания, а като мен да се разплащат сатошта? Много интересен въпрос и честно казвам не съм сигурен дали има такава, така че перфектна идея за нещо, което може да се създаде. Тъй като има в обратната посока, нали, ако някой заплати с биткоин, да бъдат превърнати в фиатни валути и бизнеса да получи тях. Съответно в обратната посока някой да заплати кеш. Аз начинът, по който го виждам, е просто, че компанията, нали, всеки ден трябва просто да закупува с наличните фиатни валути, с наличните средства, да закупува биткоин, който се качва на баланса на фирмата. Така че регулаторно, юридически според мен е възможно. Въпросът е, нали, технически. Тук също искам да добавя нещо, което пропуснахме нали, да споделим в презентацията. Най-новия апдейт, така да кажа, големия апдейт от скоро време, който се нарича Taproot върху Bitcoin Lightning мрежата, който позволява създаването и нали, трансферирането чрез нали, Lightning Network транзакции на други асети, освен на биткоин. Като нали, това нали, може да се ползва за стейблкоини и за всякакъв друг вид дигитални, ако щеш и нали, всякакъв вид дигитални асети, дали ще са NFT-та, дали ще са стейблкоини и така нататък, което нали, до някаква степен отговаря на този въпрос, защото нали, реално тук говорим за Lightning Network и биткоин е нали, част от темата, но Lightning Network сама по себе си може да предостави обмяната на нещо, нали, ако не искаш да си продадеш биткоина, да обменяш стейблкоини върху Lightning Network и по този начин да боравиш с тях, а не с биткоина. Така, може ли само да ни ориентирате към другите въпроси в чата, че има доста дълъг чат? Да, значи можем да започнем тогава, докато открия първия, можем да започнем с последния моето. Да, това всъщност после го зададоха. Извинявам се, просто малко минаха нагоре въпросите. Така. Има от Николай Арнаудов. Ако биткоиноманите на същия принцип
Добре, извинявам се, ще ви копирам, тъй като не са Битономатите, много. битоматите, Да, това си има пред Bitcoin извинявам се, ще ATM-овете. ви копирам и ще ви ги пускам, тъй като не съм запознат с терминологията и е възможно да правя някакви лапси. Така че може би така ще е по-добре. Сега ще ги пусна отново в чат. Добре. Ако биткоинматите на същия принцип ли са, т.е. заредиш свой портфел и хората купуват от теб, или той купува и ти ги праща през борса? Ами, ти ли ще говориш ли? Аз имам По мнение, защото принцип, не съм сигурен. Имам мнение по въпроса, а не да мога да по кажа принцип, сигурност. нека първо аз да добавя нещо. Аз написах коментар в чата, но за тези, които не са го прочели, в общи линии и двата варианта са възможни. Тоест, единият вариант е това, този, който е зад самия биткоин автомат, който го оперира, да има адрес и от този адрес да изпраща конкретния биткоин, но според мен това е по-малко вероятно. Най-вероятно има интегриран API интеграция с някоя борса и на момента на закупуване той нали, на биткоина той го закупува от някъде и директно го праща на човека, но на реално технически възможно и двете са нали, възможни технически погледнато. И при двете така или иначе трябва ликвидност, защото дали аз ще държа биткоините на мой адрес, в кавички в биткоин ATM, защото те не са там, но така ще се изразя, дали ще ги държа в биткоин ATM или ще държа някакви средства в борсата, фиатни валути, защото ако някой ми депозира примерно 400 лева кеш и иска биткоин за 400 лева, аз този кеш няма как мигновено да го прехвърля до борса. Съответно аз ще трябва да държа и 400 лева вътре в борсата, за да мога да закупя биткоин. Така че според мен по-скоро е по-правилното да се интегрира с API кове, защото по този начин премахваме волатилността, премахваме риска от това, примерно аз съм заредил два биткоина, които да чакам да ги продавам хората срещу кеш, обаче те да ни купуват и после когато падне цената на биткоин примерно с 20-30%, тогава хората се втурнат към биткоин ATM-ите и да започнат да купуват. Обаче аз, нали, за да я добавя тази ликвидност, съм закупил по-рано биткоин на по-висока цена. Така че моето лично мнение е, че ако нали, тръгва някой да гради нов биткоин ATM, правилното нещо е с API алкове директно до ликвидният пазар, през която и да е борса. Да, само тук има един въпрос, който пише дали са анонимни транзакциите върху Lightning Network и после се споменава за някаква статистика колко хора го ползват реално. За това дали е анонимен, да, анонимен е, тъй като когато се изпраща дадената транзакция, когато, примерно, аз искам да изпрата пари на Пламен, ние имаме отворен канал и ако аз имам директно отворен канал към него, тогава реално няма нужда от анонимност, защото очевидно аз искам на него да му пратя пари. Но когато искам да пратя нали, транзакция на Пламен, но транзакцията мине през още няколко нода, протокол работи на подобен принцип като Tor мрежата, като всеки един нод знае от кой е получил дадената транзакция и на кой трябва да я предаде. И всеки следващ слой има криптографски слой, който се декриптира и по този начин се губи връзката за това от кой и за кой е транзакцията. Като единствено, нали, ти няма как да знаеш дали този, на който пращаш, ще прати транзакцията на някой друг или той е реално получателя на дадената транзакция, като тук има малък проблем с тези watchtower, за които говорихме, тъй като те до някаква степен има възможност да компрометират privacy-то, но по сметка на това те допринасят за това да се намалят измамите върху самия протокол и нали, за да може той да бъде сигурен. В момента потърся информация за въпроса има ли статистика колко реални транзакции и реални клиенти ползват Lightning Network. Аз не съм сигурен какво означава реални транзакции и реални клиенти. Всяка една транзакция си е реална и всеки един клиент си е реален, освен ако не смятаме, че нали, сървърите за нереални или изкуствен интелект за нереални. Да. Може, ако искаш да отвориш мемпула с картата за Lightning нодовете, където показва
видиме колко Lightning Network нода има, като се има предвид, че това са Lightning Network нодовете, които са върху ClearNet. Върху Tor мрежата реално не са видими и най-вероятно повечето, голяма част от Lightning Network нодовете са на Tor мрежата. Така че най-вероятно това, което е като реална статистика, има голяма вероятност да са двойно на това. Междувременно, молбата ми е, ако някой друг има въпрос, да ги задава в секцията Q&A, докато лекторите отговорят на въпросите, които са в чата. Някои неща. Значи, реалността е, че точен брой транзакции не може да се даде, защото транзакциите са скрити. Ако аз правя транзакция между мен и друг ноут, само аз и този ноут знаем за тази транзакция. Аз му изпращам, той ми изпраща, аз му изпращам, той ми изпраща. Никой друг никога не научава за това. Ние изпращаме криптирани съобщения от мен до някой, никой не разбира какво е то, защо е, какво е Lightning Network транзакция или това и така нататък. Между мен и някой друг, аз до безкрай може да пинг-понгваме 100 милиона транзакции на година и никога никой няма да разбере за тях. Когато минаваме обаче през големи хъбове с канали, този хъб има възможността да проследява, нали, колко транзакции минава през него и горе-долу да гестимейтва, нали, колко най-вероятно са транзакциите. Преди няколко дена, седмица максимум, мина през мен една информация на тема Lightning Network и как най-големия channel operator, нали, какво е неговото мнение по темата, защото той очаква, че около 50% от каналите са обвързани с него и съответно трябва що годе да знае. За жалост не мога да го намеря в момента, но това, което ми попадна, търсейки много набързо, от 10 ноември 2022 година, значи това е от преди 2 години вече информация, това, което виждаме е брой плащания и волюм. И тук, нали, виждаме в долари, и тук са транзакциите, нали, сивото и черното. Виждаме ли, че са растяли експоненциално. Не мисля, че това е продължило да расте експоненциално и през 2022, цялата 2023 и така нататък, но мисля, че горе-долу се е задържал. Защото това, което виждам в момента е, че капацитета на биткоин мрежата, Lightning Network мрежата е около 5000 биткоина, толкова беше и преди няколко години. Моята лична реалност е, че аз в момента правя повече Lightning Network транзакции от всякога и познавам се повече днес, отколкото при 2, отколкото при 3 и 5 години, хора, които използват Lightning Network мрежата. Така че без съмнение адопцията върви и се увеличава количество, но точни цифри, отново, нали, казвам, просто трудно могат да се кажат. Това, което виждаме обаче тук, са базови статистики за Lightning мрежата. Да. Тук, което бих добавил също е, че това, че, нали, случая колко каза, че са биткоините, ликвидността в момента на Lightning Network 5000. 5000. Това, нали, може да не изглежда като някаква голяма цифра, но, нали, да не забравяме, че транзакциите върху Lightning Network с скоростта на светлината и тези 5000 биткоина могат да сменят ръце, нали, т.е. това, че има 5000 биткоина в рамките на определено време, те могат да много по-голяма стойност, нали, да бъде прехвърлена, защото просто, нали, т.е. това каква е ликвидността с това колко пари са обменени по Lightning Network мрежата са две различни неща. Преди малко шервах ли се екрана, между другото, извинявам се, защото в момента забелявам, че не го шервам. Да, когато Да, шерва го, да. Окей, показа ги и двете неща, които иска да покажа. Добре. Да. Добре. Да, това е все едно, нали, да имаме 1 милион лева в икономиката. Нали, това не означава, че се правят че, нали, само 1 милион лева на ден или на година са се завъртяли. Нали, с тази ликвидност 1 милион лева, нали, всеки ден може буквално и 5 милиона лева да се завъртят в икономиката, дори само с 1 милион лева, ако има достатъчно, нали, търговия. Други въпроси има ли? Извинявам се. Не виждам други въпроси в чата. В Q&A секцията има 2 въпроса. Окей, отвориха. Всъщност един въпрос, който е с продължение. Защо да интегрираме Lightning решение, а не PayPal с софтуера си? Какви са ми плюсовете? Много интересен въпрос. Малко по-рано говорих на тази тема. Значи отново, PayPal е юридическо лице. Това е компания.
компания, регистрирана в определена юрисдикция. Оттам нататък тя може да си прави дъщерни дружества в други юрисдикции и там да може да има възможността да оперира и така нататък. PayPal съответно следва законите на най-различни държави. Биткоин е софтуер, е протокол. Съответно, той не е юридическо лице. Малко по-рано минахме и накратко набързо през факта, че е децентрализиран. Съответно, биткоин разплащанията са нецензуриеми. Това е разликата. Хората, които някога са им замразявали по една или друга причина PayPal акаунта, знаят много добре за какво говоря. Биткоин разплащанията първо са по-евтини, с по-ниска такса, и отколкото на PayPal. Не знам нали, вие кога последно сте плащали пари по PayPal, но аз беше само преди няколко дена, един мой приятел в Швеция, при мен валутата е в щатски долар на акаунта ми, аз съответно имам долари. Той обаче при него е на евро. И курсът PayPal за изпращане от доларов акаунт до евро акаунт беше около 5% ме цакаха в курс. Значи ако отида в Google и напиша 100 USD to Euro, нали, една цифра ми излиза, PayPal ми даваше с 5% по-малко. Така че едната причина е по-ниски транзакционни такси, липса на превалутиране. Превалутиране от биткоин, в която и да е друга фиатна валута, е много малка таксата, защото е огромна конкуренцията сред борсите. И това, през което минахме, все пак е нали, светкавичната мрежа дава възможността за задгранични плащания до държави, където плащаните им са невъзможни. PayPal не оперира във всички държави по целия свят, докато биткоин оперира във всички държави по целия свят. И целта на тази презентация не е да ви продадем биткоин на вас, не като биткоин като инвестиция, нито като биткоин като решение на ваш проблем. Нали, целта на презентацията е вие да ви мотивираме да решавате проблеми на други хора, за което, нали, да бъдете възнаградени. Защото Strike компанията, Джак Мауърс е нейният създател, негова също така компания е CashApp. CashApp, извинявам се, Джак Мауърс, не е Джак Дорс, извинявам се. CashApp, компанията генерира милиарди долари печалби от биткоин. Така че, нали, но това е сериозен проект с много сериозен екип, нали, вече на пазара от 4 години, мисля, че и така нататък, създадени в Съединените американски щати. Това, което казваме, нали, въпроси от рода на защо това да интегрираме нещо друго? Не. Въпросът е, нали, да се погледне на кой по какъв начин биткоин би бил полезен, съответно да създам продукта или услугата, която да му реши проблема чрез биткоин, и когато хората го използват, аз да задържам, нали, някакви такси, с които да печелят пари. Много бърз пример давам просто с змията. Забележете, имат си такса. 5% задържат от двата залога. Има хора, които искат да играят компетитив змия, искат да са сигурни, човека от другата страна също взема играта на сериозно и човека просто иска, нали, да стане много добър и да играе също много други добри. Реален проблем. Може да не е вашия проблем, но е реален проблем. И хората са направили реално решение, от което те печелят. Също бих добавил това, че биткоин е отворена система, която, нали, според хората, тя струва пари. Нали? Тоест, ако биткоин има цена, значи все някой би я платил и съответно има всеки ден множество опити той да бъде хакнат и до момента, нали, няма в случай това нещо нали, той не е хакнат вече над 10 години. Мисълта ми е, че ние може да се възползваме от payment provider, който има доста добра сигурност, която милиарди компютри работят за тази сигурност и имаме много по-стабилен payment provider, който статистически погледнато е бил 99% онлайн. За PayPal може би не знам за PayPal дали е правилният пример, но аз знам за случаи, когато някакви такива фирми биват хакнати, клиентски данни са източвани и те, примерно, пускат за maintenance, точно когато, примерно, аз правя, примерно, Black Friday, нали, някаква промоция, аз съм си интегрирал и аз завися от този payment provider, за да работи моят бизнес. Биткоин е онлайн 24/7. Това е другата причина, защо да интегрираме биткоин в Lightning Network.
Така, и виждам, че Стела пита, може ли да споделите приложението за стотинки с отговори на чат GPT. Един мой приятел от Италия го създаде, но го пивотна към биткоин самоучител. С други думи, в момента отговаря само на биткоин въпроси. Мога да го попитам последно на какъв домен са окачили, но нали, общо взето си направиха, нали, в чат GPT има възможността да си тренираш твой агент, който нали, ти го фидваш с custom data. И съответно той го нахрани с всички възможни подкасти, нали, това транскрипта на всички възможни подкасти на тема биткоин и така нататък, всички биткоин книги и съответно нали, той в момента е машина за биткоин знания. Където идеята нали, пращаш на някой на неговия Lightning Network Wallet портфейл примерно, да знам, 1000 или 2000 сатошта, които са 1 лев или 2 лева и след което нали, той може да ги изхарчи в този сайт, където нали, Satoshi Talk, нещо такова ми е в главата като наименование, където нали, идеята е все едно си пишеш с Satoshi и нали, му задаваш въпроси и той ти отговаря и те образова на тема биткоин, като идеята е там човек не само да получава знания в вид на текст, ами и да използва технологията да прави биткоин разплащания. Но нали, това, че той е направил нещо къстъм, отново Стела, ако не знам от техническите или нетехническите лица си, перфектната идея е това нещо. Нали, перфектната идея е да се създаде продукт вместо, нали, много хора, които ползват чат GPT 3.5 Turbo, защото е безплатен, част от хората си плащат, но много малко хора, $20, много малко хора, реално тия $20, където лимита беше, мисля, че 30 съобщения всеки 2 часа, нещо такова, много малко хора го удрят веднъж месеца, камо ли нали, всеки ден или всяка седмица. Съответно, създаването на един такъв продукт, където много съобщения могат да бъдат нали, хванати и да се продават примерно по 5 стотинки, в края на краищата това, което се плаща е $20 към ChatGPT, а пък към OpenAI имах предвид, а пък нали, поне предполагам $100, ако не и $200 могат да се изкарат тия $20 инвестиция за subscription. И другото нещо, което искам да спомена, просто което е голяма добавена стойност, е, че за да имам платената версия на ChatGPT, аз трябва да се регистрирам, трябва да платя с дебитна карта и така нататък, тъй като те ни приемат биткоин плащане. Но добавената стойност към една такава услуга е възможността да задавам анонимно въпроси, а не после нали, да бъда тракван от какво аз съм се интересувал. С други думи, биткоин ни запазва нашото privacy, а не както се случва в момента, знаем в стаята, дори като говорим просто без сме си отворили телефона и после ни излизат реклами във Facebook на темите, на които сме говорили. Добре, няма повече въпроси в Q&A. В чата се отвори малко дискусия последните 4 коментара, като съответно имаше молба да се посочат някакви такива приложения за разплащане. И ако имате коментар на това, може би така ще е подходящо да се закрие тази вечершната дискусия. Съответно и на Палми и Мира коментарите. Да, аз на Палми бих коментирал въпроса за MicroStrategy. Да, това е вярно. MicroStrategy в момента им нали, обявиха, че експериментират някакъв вид бонус система за тяхните служители, за това дали те идват на време на работа, дали на време се джойнват за митинги, дали поемат инициатива и така нататък. И всичко това нещо им се плаща в Lightning, нали, в Satoshi по Lightning Network. И да. И това също е нали, друг вид приложение, което нали, може да се имплементира като софтуерно решение и да се предлага нали, на различни фирми като нали, варианти за бонуси за тяхните служители. Малко по-рано минахме през ZBT и екстеншън и тяхната платформа, където идеята е отново. Не е нужно нищо да знаеш за биткоин, за канали, да трънваш ноут и така нататък, с едни API колове, интегрираш тяхната инфраструктура и просто всичко работи на принципа на QR коди, те ти пращат QR код, ти връщаш какъв QR код ти трябва и така нататък, показваш го на фронтенда. Така че нали, възможността за девелопване с общо взето всеки един програмен език е
тук. А иначе, конкретно за Zoom, да, нали, как да кажа, това вече е просто, нали, безкрай идеи, но целта тук, нали, не е да даваме идеи хората какво да строят, ами да дадем инструментите, с които, нали, те да могат да строят. Аз не го разбрах това първи въпрос. Аз съм от тези 25% не SW посветени. Какво означава това? Софтуер? SW. Кое приложение бихте препоръчали да използва за разплащане? Wallet в Satoshi е най-популярният портфел. ZBD е хубав портфел, има Breeze портфел, Moon портфел, редица на брой портфели. Виждам, между другото, сега Мира, че отговоря. Wallet Satoshi, Blink, Breeze, Speed Wallet, да. Това са всичките Light Network портфели. И отново, редица от тези Light Network портфели, те са безплатен софтуер, но както знаете има един израз, нали, когато нещо е безплатно, ти си продукта. Мисълта им беше, че при тях едното нещо е, че те събират данни с техните потребители, точно тези, особено не open source портфели от рода на Wallet Satoshi, и другото е, че те събират все пак част от таксите. Така че и там в създаването на портфели има много стойност, която да се създаде и съответно пари, които да се изкарат. Не те чувам, митната си. Да, видях, че се мятнах. Извинявам се, просто не иска да пече сценични шумове. Мисля, че това е добър завършек. Виждам, че и вече хората в коментарите започнаха да пожелават лека вечер. Доста полезни съвети бях споделили. Както видяхте, имате контактите и на лекторите. И разбрахте по какъв начин можете да ги откриете и да се свържете с тях. Аз много ви благодаря за това, че споделихте този опит, също споделихте и толкова източници и показахте интересни демонстрации на цялата презентация. Утре към зрителите, утре ще получите мейл с обратна връзка и ще сме ви много благодарни да ми я попълните, за да можем да подобряваме събитията си. Също така искам да благодаря на PaySafe за помощта за развитието на нашата група, като в чата ще откриете линк към техните социални мрежи, къде може да ги откриете. И много ви благодаря, че тази вечер бяхте с нас и се интересувате от тематиката. Очакваме ви на следващите събития и до нови срещи. Чао, лека вечер. Всичко добро. Чао, лека вечер.